Бежанската криза, предизвикана от войната в Сирия, продължава вече пета година, а с нея и мигрантския поток към Европа, който за сега заобикаля България. Голямото преселение и страхът от по-сериозна мигрантска вълна повдига и редица въпроси пред обществото ни. Израсли са гражданските протести по границата на такъв тип страхове или зад тях се крият по-дълбоки ксенофобски настроения? Представителна извадка ли са тези сънародници за отношението на българина към мигрантите и еднозначно ли е поведението на държавата към този проблем? Ангела, Махер, Перата. И тримата живеят в България. Събира ги общата територия, на която живеят, но ги дели мнението. Кой има право да стъпва на нея? Много България, Порно. Много България! Аз съм човека за клипа. Обездвижихме ги с схватки, защото буйстваха през цялото време. Обратно! Go back! Back Turkey! Не случайно ги носихме тези връзки в нас, защото те не са връзки, те се наричат миши опашки. Използват се от тиникиджи. Нарушителите на закона са способни на всякакви действия срещу нас и ние трябва да запазваме нашия живот и здравето ни. Не е правилно. Никой не е вразал. Тук не съм чула тук да вразат бежанци. Много момчета са идвали, по 2-3 момчета са идвали и тук са идвали. Съм ги ранила и съм ги поила. Според нас това нещо не е законно. България е демократична държава. Не е полицейска, не е фашистска държава да прилага такива приеми. Понеже тримата са разделени в мнението си, се допитахме до повече българи. Експресно социологическо проучване на Alpha Research, изготвено по поръчка на Нова телевизия, показа, че повече от половината ни сънародници одобряват в различна степен гражданските арести. Неодобрението е по-ниско. Отношението на българите, в широк смисъл на европейците, първоначално беше, по-тъй да се каже, хуманитарно, с други думи отворено, но се разви през система от опасения, като може да се каже и по-ксенофобско. Във всеки случай отношението еволюира. Проучването обаче не може да измери колко българи скрито симпатизират на подобни доброволчески отряди по границата. Фактите показват, че те зачестяват. Днеска караме мотивета за и какво да намерим? Бежанци от Сирия. До кога? Къде ни границата? За България, Русия, Франция, навсякъде ще избият като кучета. До България! До Търкия! Immediately! Турция! Go! Обратно! Back! Свинска опашка сложи за мен така отзад мене. 10, 12, 14, 16, 21 малко дете. 22, 23. Фанахме ли цяла група 23, 24? Бързо идвайте към нас, Тези видеоклипове са гледани в социалните мрежи десетки хиляди пъти. Споделяни са и са харесвани от стотици. И отново разделиха обществото. Те са герои и заслужават орден Стара планина. Други ги отрекоха. На времето Радой Ралин същото е рисувал или имитирал подписа на Тодор Живков със свинска опашка. И това му струваше много. Сега в момента пак на мода тази свинска опашка, дано този път да не струва много на тия, които са го измислили. Трети ги усмяха. Това е дали свински опашки, патешки опашки, магарешки, конски, това няма никакво значение. Опашките успяха да се намесят и в политиката, а отношението към мъжете, които решиха на своя глава да охраняват границата, само за часове премина от осанна до разпни го. Държавата е наша обща. Всеки, който помогна, е само едно благодаря заслужава. Изпратих от София до Бургас да дойде шефа на гранична полиция. Проверявам личното му име от името на ръководството на гранична полиция за оказаното съдействие. Това, което някои медии нарекоха лов на бежанци. Това няма да бъде допуснато и мога да гарантирам, че всички такива опити ще бъдат преследвани от прокуратурата с цялата тежест на закона. Според психолога Николай Михайлов, през последните дни е проличало двойственото отношение на властта към проблема. Те първо са призовани с един недвусмислен, достатъчно четлив
жест от страна на министър-председателя. Той даде да се разбере, че те имат роля да извършат, която той в последствие, уплашен от реакцията, основно на Европа, се опита да редуцира. Това е паническа реакция от страна на премиера, бих казал. Опитаха да използват услугите на хора, които периодично и пристъпно са призовавани да решават силови въпроси от името на гражданския резерв. Може би и за това, а и заради страховете, че държавата не може да се справи, мнозинството у нас е на мнение, че на граничната бразда трябва да се охранява съвместно от гранична полиция и гражданите. 54% от анкетираните мислят така. Тази работа е много опасна, защото на такъв тип хора не трябва да се разчита, според мен, в никакво отношение. Да живее България! Вижте биографиите им, вижте специализацията им. Това става само в условията на Втора световна война. Това не може да бъде правено в европейска страна сега. По този въпрос не може да има двусмислици. С този тип човек и с тази менталност трябва да се внимава. Държавата трябва да има много голяма твърдост. Тя трябва да отбранява границата и трябва да си спести два риска. Да действа много грубо, включително и като мобилизира такъв тип човек, и от друга страна да се подаде на натиска на хелзинския сантиментализъм, който има неудържима и безотговорна риторика, да интервенира в такива случаи, защото не носи никаква отговорност. Ако те трябваше да управляват този процес, вероятно нямаше да има никаква телена граница. Полемиката с опълчението по границата внимателно следят и сирийците, които от десетилетия живеят в България. Някои от тях са женени за българки, отгледали са децата си тук и вече се радват и на внуци. Правителството не казва в прав текст. Ние сме за, ние сме против и всеки си мисли, че вече е свободия. Излиза с МТВ-та, с АТВ-та, с мотори, с камиони, трактори. Всеки иска да се прави на ловец на глави. Според новите полицаи обаче, постъпките им са оправдани. Освободеният под домашен арест Петър Низамов Перата казва, че целта на разходките по границата са както нелегалните мигранти, така и корумпираните служители на реда. Мен хора ме срещат днеска в Бургас, непознати хора ми поздравяват. И все пак не са много тези, които публично защитават правото на гражданските патрули. Тези, които им симпатизират, го правят с аргумента, че те пазят суверенитета на България от нашествието на радикализирани друговерци. А позицията по отношение на бежанците често е категорична и ултимативна. Аз лично бих ги натушил бой да ги изфърля, за да мога да разкажа зад границата, че те не са желани тук, в България. Това е изкуствено ислямизиране. На американско-мексиканската граница всяка година се застрелват около 2000 души. Някой би ли си позволил на мен да ми каже, че Съединените американски щати не са демократична страна или в която не се спазва закона? Просто трябва да следваме демократичния опит на по-развитите страни. Категорични са и опонентите на гражданските патрули. Не, и те са хора, и те имат душички, и те са богови хора. Експертите признават, за много българи бежанците са по-скоро мит, отколкото реалност. Не е така обаче за жителите на Кресна. Те бяха заплашени с несъществуващ бежански лагер и за това се вдигнаха на бунт. Признават, че несигурността ги плаши най-много. Като дойдат странични хора, не се знае какво може да стане. Ние сме си тук, спокойно градче, много си ние добре така, не имаме странични хора, а ще имаме тук цигани, с тях се много разбираме. Проучването ни в Кресна показа, че жителите на града биха помогнали за кратко на бежанец, но под условие. Може, ама да е временно, да кажем 1-2 дена и така, за постоянно не. Пак зависи от човека, да. Как да им помогна? Защо да им помогна? Да ги приютиш, примерно. Или с храна, да ги настаниш у вас. Душа. Ние сме си голямо семейство и няма как. Социологията казва, че за 3 години процентът на българите, които отказват да живеят до бежански лагер, се е увеличил. И от 67% през 2013 вече е 81%. Расте обаче и броят на българите, които биха отделили дрехи или пари да помогнат. Повече са и тези, които днес изявяват готовност да станат доброволци. Такова желание потвърждава почти всеки трети или 35%.
След нападенията в Кьолн и атентатите в Брюксел, по темата бежанци страхът се оказва доминиращ фактор. У нас почти двойно е скочил броят на хората, които признават, че мигрантите носят риск от атентати – 86%. Увеличил се и процентът на тези, които смятат, че те носят риск за увеличение на престъпността. След като са странични хора, не го знаеш какво може да ти направи. Аз няма да съм спокойна да ида на нивата. Според Сирийската демократична лига, средностатистическият българин прави разлика между ислямист и мюсюлманин. И има добро мнение за друговерците. На тези с по-крайни възгледи казват, че за мигрантите България е транзитна страна по пътя към Западна Европа. Беженецът, който тръгва, търси нещо, което го няма тук. Сигурност. Търси добър икономически живот, който го няма тук. Затова минава през България, защото няма друг път по-лесен. И даже брои дните до напускането. Затова е тук, че има временни беженци и емигранти. България ще остане разделена. Чуждото ще продължи да плаши и докато го има, страхът ще е жив. Разделени вероятно са и бежанците, които все пак решават да минат през страната ни. Едни вече изживяха гостоприемството й. Значи те самите бежанци помежду тях по социалните мрежи предпоръчат да не се минава през България. Моля ви се, да предупреждават се. По пътя ви спират, бият ви, крадат, унижават ви и ви изхвърлят из гората. Други обаче видяха на същата тази гранична полоса и другото лице на българина. Името й значи Ангел, защото тя е била такава за мнозина. Преди да вдигнат телената ограда към Турция, през село Голям Дървент са минавали десетки бежанци. Баба Ангела Жекова първа ги е посрещала, защото къщата й е най-близо до границата. Дето бягат, идат от тук през училище, тук пътя минавате, сенат на нашата вратичка, на дъската. Седат един по-стар човек, тук дето се отраскал от граница. Тук се удрал крака. А пък аз едно време бях с виноводка. И има в марли, има в бинтови. Отидах, сега нямам риванол, взема в ръке. А с ръке му промбив крака, му турна в прах и го превразах човеко. И децата, 5 деца риват. И аз сега не разбирам портумато. Викам, защо викам? Гладни били децата. Идвам, взимам един хляб, нарязан и сирени, то го купуваме, нали, съжаление на народа. На това дете една филийка ляпе сиренци, на другото, даже и на жените подадах, на всичките. И имаше една стара жена, ма прегърна като риемна. Та старата жена. Ама не разбирам кой мюртова че дава. И те са душички, и те са ура. Те че да не бягат от Убо. Аз ги уважавам, защото знам моята майка и тя как бегала на 12 години от Турция. Преди дни държавата ни подсили с още военни южната ни граница. Предположенията са, че с затоплянето на времето и затварянето на маршрута през Македония, миграционният поток през България ще се засили. Перата, Ангела и Махер ще продължат да защитават България. По-своему, защото макар и тримата да живеят на една земя, ги дели мнението кой има право да стъпва на нея.